Здравейте, днес ще правя едно приключение от Лукорско през Кремиковци, Сеславци, горе през Балкана и се връщам. Всъщност обиколката спира на началото на дългата на Лукорско. Някъде към 40 км ще с към 1300 метра денивелация. Сложих днеска нови гуми. Вече съм с Continental Crypto, които са ендуро версията. И отзад може да се види. Казва, че имат по-малък rolling resistance, т.е. по-малко съпротивление на въртене спрямо Magic Meritage, с които карах. Ще видиме. Все са си свински гуми на 2.6 и с доста тежко колело Николай G1, което си е направено за як шред надолу. Търо след малко. Ето тук сме между Лукорско на път за Кремиковци. Тук си е такъв черен път. Пълно е с птици. Чувам черен кълвач, даже видях зелен кълвач. Много е готино, много е спокойно. Тук бариера още е умерен, що годе. След малко имаме един десен завой, ще загробеят нещата. И после покрай язовира беше сравнително равно. Стигаме Сеславци. И от Сеславци реално наклона почва от 600, т.е. денивацията почва от 650 метра и се стига до 1050 метра. И после горе-долу се кара поравно. Има едно спускане пак до към 700 метра и после един остър баир, който е пак до към 1000-1050 метра. И в обща линия горе-долу така. Тук съм на път за Кремиковския язовир и за Кремиковци. Едно е такова равно пътче. Има гледка към Витоша натам. В общи линии, като е зелено, тук е още по-красиво. Ама якото е, че няма никой тук и си сам в дивото. И мъките започват с Сеславци. Там е само нагоре, само нагоре. Наистина, че е много красиво, страхотна природа. Вижда се, постоянно има някакви птици около теб. И въобще един човек, който иска да си почине, това е място. Не силно казано, нали, защото пак казвам 1300 метра денивелация. Но просто така да си в природата. Тук сме малко преди язовира. Две опции имаме. Там е по-остро. Аз ще мина през водичката леко-леко тук. И след това идва едно баирче. Оп. Бая водичка беше това. И сега тук има едно баирче. Сладко, сладко. Сладко, сладко баирче. Там някакви джипове са буксували. Някои патроли 757. Аз имам Николай G1, аз съм скромно момче. Нямам патрол 757. Тук има една наблюдателна кула, може би за ловци. Аз го приемам като укритие за птици, ама това си е моето изкривено съзнание. Джигери, джигери. Сме ето тук. И така продължаваме по това пътче, докато не стигнем язовира и до след малко. Тук сме вече на язовира. Разбира се, на преден план G1-цата, защото без нея пейзажа не е същия. Но ето го и езерото там. То е доста далеч и с тази широка оптика много трудно. Ама сега ще превключа на другата оптика да ви покажа малко по-отблизо. Така е горе-долу една идея по-отблизо. Язовира е огромен. В смисъл, нали, все пак това е екшен камера, тя е с доста широк обектив. То реално това е било мина, даже там в далечината се вижда един камион, къде минава. То е
казват, че нямало риба, ма като гледам има някакви птици тук там, което значи, че може и да има риба. И там се вижда къде е копано. То не знам дали се вижда на камерата, да. Готина гледка. В принцип има много мараня, че се вижда, там се вижда Витоша, е много красива е Витоша. Ето там снежните върхове. Когато е чисто времето се вижда много хубаво, но и сега е готино. И продължаваме по този път към Кремиковци и Сесовци. Ето тук даже се вижда още по-хубаво язовира. Колко е голям. И Витоша се вижда е там. След малко ще превключа на другия обектив да е още по-ясно. А пък там има една много стара кула. Ето и с по-прибраната оптика да се види хубаво. Язовира колко е огромен. И оттам е така. Оп. И ето я и кулата. Там. Ето, тук сме вече в Сесовци. Даже е така по-отблизо. Се види надпис хубаво. И от тук почваме нагоре. Защото тук почва истинското каране. От тук по този път се продължава и се влиза в Балкана и се почва да се върти горе. Като първото най-голямо изкачване, то тук е само изкачване вече нагоре. Тук сме на 650 метра надморска. Горе ще стигнем до един заслон след час примерно, който е на към 1000-1050 метра. Там ще направя кратка почивка, да хапна, да пия малко вода. Няма да се застоявам много и продължавам нагоре. Тук враткам. Вече съм над Сесовци и съм се запътил към заслона. И съм в една така готина горичка. Навсякъде пеят животинките. И допреди малко наклона беше към 13%, са понамаля на 7-8 бива. И леко нагоре с G1-чката. Яваш. Въртиме и отиваме към този въпросен заслон. И оттам ще има едно включване, а може би преди това. Тук съм малко под този заслон, на който отивам, който ми е една от средните точки. Вече сме на около 1000 метра надморска и сме вървим по този сладурски път. Това е някакъв северен склон на планината и ми остава някъде към 15-20 минути до този заслон. Там кратка почивка и продължаваме нагоре. Тук съм на въпросния заслон. Оказва се малко по-нагоре, отколкото си мислех, а именно 1167 метра надморска. Ето го и самото заслонче. Много е готино тук. Ето го как е направено. Малко по-надолу има една пътека, казва се Мързеливата, или поне така GPS се изкарва. Може и оттам, не е нужда да катерите до тук. Тя е малко по-надолу, сигурно с около 200 метра. И става по-кратичко карането. До тук сме на 16 км. Ето го. Целият маршрут е към 39-40, като нали, трасето на Окорска колко там 2-3 км. Сега тук след малко ще има едно спускане пак 1-2 км. И като цялото е към 40 км. Коравичко е, особено с такова колело. Континенталите, като че ли ги усещам по една идея, по-лесно се въртат от Magic Merit-ата. Но си е като цяло свинско колело, направено за по-друг вид употреба. Само вижте грайфера, нали? Какво става просто. Но така, малко почивам тук, ще хапна, ще почина 10 на минути и продължавам ето на там. Като да снимем все пак и някакво мини спускане. Бях на 1200 метра и сега някъде спускаме по-надолу. Карам по-внимателно, защото с много напомпани гуми като за нагоре и ще ги спадам чак на Окорско. И сега, разбира се, отново Баир, защото няма как. Трябва да има мък в живота.
Прекалено хубаво стана. Оп. И така. Сега баирче. В тия планини тук е така нагоре, надолу, нагоре, надолу. И както казах, аз днеска не бързам. Горе-долу би трябвало към 5-6 часа да съм на центъра на Лукорско. Ама да видим. Да не ни пресече черна котка път. Десет процента наклон. Абе, малко повечко. Не е 10. На компютъра винаги идва с леко закъснение. 11, да, тук изравни вече. Той 12. Просто синхронизацията на GPS е явно. Към 11-12 съм съгласен. Ама 10 не беше и 8. Ето тук пак наклонче. И така, дами и господа, това е XC маршрута днеска. По някое време пак ще направя включване, за да няма 40 минути въртене в Баир. Дин-дин-дин-дин. Нагоре, надолу, нагоре, надолу. Много интересно. Айде пак надолу. През уля. Континентал, макар че е напомпан на куче, държи.
После ще го видим на Окорско на трасето, като го спадна, ще му се види потенциал. Само че тук не помня къде беше. Ага, лявото. Те сигурно водят на едно място, да няма. О, тук е за снимка. Спираме живото предаване. Снимка, пауза, продължаваме. Че имаше много хубава гледка тук. Нямаше как да изпусна. Вече това шипково дърво. Оп. Оп. Я, тук е някаква къщичка. Тук е покрай нея наляво някъде. Само че, значи и двата пъти са водили. Тук. Упси. Сега тук. Тук сме наляво. Не сме през Баира. И то се та. Паднахме на 1026 метра денивелация. Тук сме улево. Тук подсичаме баирите. Уеко в уево. Тук сме си. Това се сеща, че после цяло трябва да го катера, нали? В смисъл, много готино изглежда сега, ама точно след малко мъката отново започва. Обаче обърках. Как съм го объркал, не ми е ясно. Някъде отдолу подсича. Обаче той има път, който слиза на този път, също слиза там, да. Там просто може би е през гората. Сега ще видим. Ще се оправим някак си. Този път май слиза там, където трябва да слезе. Ама ще разберем. Чай. Рераутинг. Не искам да рераутваш нищо. Спокойно. Ще се оправим. Господин Гармин. Сега. Не ми се минава през кълта. Е така някак си. Сега, след малко има отклонение, което не трябва да изпусна някъде. Защото изпусна ли го, това е. Ето тук дясно. Оп. Изпусна ли го, отивам там, където не трябва. Уоу! Тук малко занесе, ама нормално. Така. Горе-долу сме на
трака. След малко пак ще направя включване. Да снимам пак някакъв леко спускателен участък. Уи! Хубаво е да има и такива моменти. Макар и кратки. Това ще е интересно обаче. Да! Пичове, трябва да ви го покажа. Това не може. Така. Водата ми сигурно до ротора. Колко е дълбоко това, ако ви кажа. Както виждате, локвата е така. Е още сигурно 20 см надолу. Направо бати нютоните вкарах. Това да го... По принцип, никога не минавате по средата, обаче там ми се струва още по-дълбоко. Там също. Някаква мега дълбоката локва. Милото ми Николайче. Такива ми ти работи, дами и господа. Продължаваме. Така, тук съм. Вече спуснах тук едно баирче. Ето тук. И, както виждате, се вижда Витоша много добре. И нагоре е по това пътче е хижа от Трелец. Някой има от табела. Но тя е доста натам. Сега почват ни такива леко баиресто, почват леки такива серпентини и по едно време ще минем покрай хижата. Остават някъде към 15 на километра и около 400 метра денивелация още. И сме на началната точка на Лукорско, на дългата. Леко по леко ще правя включвания. Не съм снимал всичко, защото клипът ще стане 1 час, няма кой да го гледа. Но в общи линии ще остава Страва маршрута накрая, ако някой му е интересно да го прави. Много е красиво тук, особено още не се е раззеленило, но тук след 1 месец ще е невероятно. Така че продължаваме смело нагоре. Малко включване, че тук има втора табела, която е по-четлива. Всъщност това е хижа Стрелец. Тази табела не се четеше. Той и тази скоро няма да се чете, цялата е в ръжда, за съжаление. Но да, това е пътчето, по което дойдох. Ник е жив и здрав. Продължаваме напред. Реално е този път. Той върти така серпентини. Ще стигнем до хижа Стрелец. След не знам си колко време, защото спуснахме и след спускането имаше наклони под 13%, които ги върта супер бавно. Гледам днеска да не се натоварвам. Но да, да си цял ден в природата е уникално. Макар че е мъка, нали, особено с моето колело, обаче времето е страхотно и продължаваме напред към хижа Стрелец. Ето това тук е хижа Стрелец. Аз идох по този път и продължавам там. Имам още 15 на километра, не знам, трябва да видя. Ми е тук 27-13 км некъде. Много яко. И продължаваме. Тук малко включване след хижа Стрелец. До нея маркировката беше бяло и синьо, тук е бяло и жълто и бяло и червено. Бяло и червено значи води до някой връх в някоя си посока, но ние не сме в нея, за щастие.
Сега спираме за снимка. Снимка тайм. Снимка тайм свърши. Сега сме тук наляво. Опа. И сме тук отдолу. През по-малкото баир. Опа. Не. През голямото баир сме, макар ще се пресичат. И щом се пресичат през по-малкото баир, разбира се. И вече сме доста близо до Лукорско. В смисъл доста близо. Не е доста, но е близо. Аз го казах сякаш на 15 минути. А не е баш така. И има още някакво финални боса. Такива изкачвания. Така. Тук е едно спускане. Обаче ние сме май тук по този баир, който е абсурдно да го кача, защото е сигурно 20 градуса, 20, да. 20% наклон. Да, тук сме. Ами, да. Дами и господа, този баир е, меко казано, брутален. Тук Гармин още не мога да се отсафари. Вика минус 2 градуса. Те са сигурно 20 и кусор. Сега след малко ще ви кажа колко е. Но аз едва върва па. Не знам. Опа. Все пак съм СМТБ обувки, не с планинарски. Значи, сега ще го оставя колелото. Е така, да ви покажа горе-долу колко е наклон. Еми го крака. Почти отвес. И го е там нагоре. Направо си беше поне 25 градуса. Луда работа. Това е абсурд да го изкача. Най-малкото заради челния ъгъл. С 61 градуса. При повече от 15-16% наклон. Колелото почва да се обръща. В принцип мога да намаля челния ъгъл чрез мотатори, но няма да го направя. Защото ме кефи надолу да има някакъв шред. Гледайте каква красота. Балкана тук е брутален. Оп. Тук сме, от тук. Така. Чай, че Гармин ще се превъзбуди тук. Гледай. Дири.
Така. То можеш отдолу да се подсече, ама както и да е. Още малко! Така. Еми това е. Пост направо се включваме от Лукорско. Стига XC записи за днес. Ами, дами и господа, почваме дългата на Лукорско. Вече с последни сили. Приятно! Whoa, what? Сега Континентала много добре апе. Много добре апе. Ма да видим. Първа започва Нарли секшена. Оп. Ой, а нет. Воу. Оп. Оп, е така някак си. Да го изиграем. Айде пак малко XC. Няма как. Днеска цял ден XC. All day, all night. XC for life. Така. Добре. Много ме мързи да върта. Ама много. Така че се движа според наклона. Айде ще вратна малко. Че съвсем ще спрем. Това дроп голям буст даде.
Са. Пак баер. Така. Добре. Тук малка пауза, да си наместим на коленките и продължаваме. Са отишли некъдето трябва. Приятелче, стой тук. Воу! Добре. Опа. Така. Беше през скалата. Тук взехме руска рулетка. Тук, опа. Обаче ми трябва скорост. Грешната линия. Избрах. Ох. Трябваше да си мина по скалата. Ама и тук трябваше да мина по скалата. Така много се замотавам. А няма време. Има бира за пиене. Така. Мари и тия континентали добре държат. Доволен съм. И не е някакво сухо на барут, така че има готино сцепление трасето. Яко. Тук имаше скокове, ама много ме мързи, пичове. Много ме мързи. Не имам сила. Много въртене днеска. Просто нямам сила. Аре, това ще го пробваме. Опа. Ого. Яква интересна линия. Оп. Забравих линията. Честно да си призная. Ясно. Добре. Абе, яко си е Окорско. Доста флоу.
през главата ми се види по-добре. Едно дърво ми мина през главата, ама да не ви прави впечатление. Оп. Кратка пауза, че ще ми падне гармина. Много съм бърз надолу. Опа, чакай да стой. Тая е много умна стойка. Добре, де. Оп. Имаше една трики част. Ох, да. Скали да искаш. За преминаване. Не можах да дръпна даже като хората. Ей, бре! Евре. Оп. Айде през ръкичката. Шляпи. Пляпи. Гледай, това тук. Ще ми изпадне техниката, бе. Еми, това беше, дами и господа. За след близо 40 км въртене с над 1100 метра денивелация, толкова. Но Continental Cryptotal го препоръчвам с 2 ръце и 2 крака. Държи на куче. Като разбира се, изпаднах на лягания, тази ни карам под 2 бара, нямам инсърти и такива работи. Само бузица за свежа душица и яко шред. И сега ще видя, нека си измия колелото на реката. Така да е малко от малко. Тук не е лошо май. Я гледай какво хубаво вирче. Е, това е. Айде, след малко ще се включи пак. Измихме ни кола на чешмата и е като чисто нов. Все едно не е бил на 40 км преход. Еми това е за днеска. Мисля да го приключваме. Днеска активно 6 часа moving time. 6 часа не е малко. Имах спиранки за хапване и така нататък, ама да. И сме вече долу в Окорско.
Ами, пичове, до следващия път. Айде!